Добър ден, YouTube! Сега това видео е влог, който надявам се да види бял свят от съвместния лагер номер 2 с Гого в Санта Марина Созопол. 2015-та, здравейте как всички. Как 2015? 2025? 2025. Да, 2025. Миналата година ни беше първия лагер, горе-долу по това време. Започнахме да снимаме някакви видеа за влог, обаче на мен ми свърши батерията, после там нещо стана, накрая нищо не стана, а памет и батерията и всичко. Мале много се обърхме, нищо. Няма да го снимаме пак, нека има лапсуси. Свърши ми паметта, а не батерията. Батерията е лесна работа. И този път... за 4 дни не можеш да заредиш телефона. Да. Санта Марина има ток. Те си мислят хората, че няма ток така в комплекса. Ето тук вижте басейнчета, работи са. Не правим реклама, а само показваме къде се. Много е готино. И сега отиваме към първата ни тренировка за лагера. Тази година лагерът ни е от 4 нощувки. Разбира се, хората имаха възможност да изберат между 3 и 4 нощувки. Около 10 човека само решиха да са за 4 нощувки. Утре ще дойдат по-голямата част от лагера. Близо 50 човека сме. С нас, да, така че мислиме да си изкараме много готино, много различни активности ще има. Ще ви ги покажем всичките. И така, Гого, ти нещо кажеш за това, това първи лапсус, къде го направихме? Да, освен тая разузнавателна тренировка, сега ще направим едно тичане. Бягане, чакай, вече казва се бягане. Защото аз примерих тичане, после ми правиха забележка, казва се бягане професионално. Ще бягаме. Не знам, по студентските има викаме тичане. Да, здравейте! Добър ден! Здравейте! Фенове, гледат ни фенове. Ей, какво е? Пак ме гледат фенове. Гледат ме фенове пак. Това е най-доброто място за лагери според мен, особено с площадката с лостове, която са не направили, която ще предстои да видите в момента. Гледайте видеото до края и ще разберете за какво става въпрос. Айде, чао, че сме тук натоварни с успоредки, хората ни чакат, паралети, ластици. Ама сме на време, не закъсняваме. Точно така. Айде, слушай малко. Виждате, няма никакъв ъгъл. Когато е по-назад, има по-голям ъгъл. Така че ако искате да си щадите малко повече китките, хващате малко по-напред. От тук, първо, избутваме от гърба максимално, второ, сгъваме коленете максимално, трето, стягаме корема и спъваме коленете. Я нещо за феновете, Гого. От тук можеш да дигнем малко по-нагоре. Нещо за начинаещи. За феновете? Това е за начинаещи. Добре. Ninja Warrior. Погледам кръста. Коригирам. Добре. Това беше супер лесно. Това е част от първата тренировка за лагера. По калистеника е сега тук виждате калистеник парка. Какво представлява, на който част от тренировките ще бъдат проведени. Успоредки. Тук на всякакви нива, лостове, носим халки. Лостове за набиране на всякакви нива. Катерене на въжета. Ета има стена, на която тренираме стойки на ръце. Имаме си паралетки. The next day. Добро утро и от ден 2 от лагера. Отиваме... Не е снимка, видео. 7:25 и в 7:30 започват дихателни техники. Ето вижте след мене какво прекрасно море. Море тава, както се вика. Сега отиваме малко да направим една активност с Гого, защото правим тези дихателни техники. Много е важно, за да може да влезе повече кислород в мозъка, като цяло в клетките на цялото тяло. Подобрява не само функциите на органите, но и също така подобрява и физическите дейности, защото не се разширяват повече белите дробове
И по този начин през целия ден ще не е по-готино. Така. Ще ви покажем малко кадри от това какво правиме всъщност. И след това отиваме долу на плажа да направим една кондиционна тренировка и чак след това закуската. Последни два. Издишваме и задържаме. Вдишваме дълбоко и задържаме. Две, едно, айде! Десет секунди! 3, 2, 1, време! Край! И сега може да влезем в морето групово. Брой. Айде на 3 се потапиме. Няма бе как. Само телефон няма потап. Добре. Айде, 1, 2, 3. Студен душ след сутрешната тренировка. Сега отиваме на закуска. Водата не е толкова студена, много е добре даже. Всъщност да. Топ. Така. Това ще бе. Много по-добре. Браво, Ники. Браво, браво, браво. Нямам чувство, че ако отидеш по-напред, може да си махнеш и краката. Още. Малко по-бързо. Краката отпред и накъм. С по-трудни вариации. Краката в страни 4, изпънати лакти 5, 6, краката в страни 7, 8, спъни лакти 9, 10. Добре, стоп. 3, браво, Гери. 4, 5, 6, straight knees, 7, 8, 9, 10. Спънати лакти по те от гърба 1, 2, 3, 4, 5, 6, спънати лакти, 7, 8, 9, много добре, 10, стоп. И това се? Много демотивиращо. Едно. Айде, старт. Държим 10 секунди. 1, 2, 3, 4, събира краката, Алекс. 5, 6, 7, по-надолу. 8, 9, 10. Добре, браво. Това беше топ. Това е последната версия на задна везна. И до сега не сме снимали блок масата. Ето тук сме само готини хора. Шампиона на блок масата за тази вечер е кавата. Виж само чиния едно, чиния 2 с връх и чиния 3 човек. Полята с вода. Аперитив пред ястие, ястие. Да. А тук ние дебелаците само на диня. Добре, добре. Блок масата е топ.
Правили ли сте дихателни техники? Или по принцип правите ли някакви правили? Супер. Ти? Правиш ли? Wim Hof or what? Do you do breathing techniques? Wim Hof, yes. Yeah? Okay, that's good. Often or In time the to past, time? yeah, every day, but I stopped. It was too exhausting. True. It's a commitment. Yeah. Yes. И с задържане на въздуха с вдишан въздух. И другата е Wim Hof, както Ноа каза. Хипервентилация на повече пъти, 30 повторения. И задържаме минута, минута и половина и 2 минути. По този начин шокираме системата на тялото и разширяваме белите дробове. Имаме по-голям капацитет след това в тренировката, която ще правите с FIFO. Ако имате различни усещания, като изтръпвания, гъдел по тялото, по лицето, по ръцете, това е съвсем нормално. Ако имате желание да преглътнете, ако ви се насъбира слюнка в устата, опитайте се да го направите без да има измяна в това да вдишате или да издишате повече, да е неутрално, все едно не вкарвате, нито изкарвате никакъв кислород, докато го правите. Случва се. Може да издържате повече, отколкото си мислите. Ако ви е много тегаво и не можете наистина да издържите, просто спрете, защото има възможност и да изгубите съзнание, ако задържите прекалено много, но чисто инстинктивно тялото ви вече ще се самонагласи и ако наистина стигнете лимита, в който трябва да вдишате или да издишате, направете го без никакви колебания. Но се опитайте да задържите повече, отколкото можете. Така, като за начало ще направим 6 рунда, а за beginning we'll do 6 rounds, но 10 вдишвания и издишвания, много бързи, след което аз ще кажа стоп и задържаме за 40 секунди с вдишан въздух. След като направим тези 6 рунда, ще направим 30 вдишвания и издишвания, след което издишваме след последното 30 вдишване и задържаме за 1 минута. След това правим също 30 вдишвания и издишвания, задържаме минута и половина и пак също трети рунд и задържаме за 2 минути, който може. Ще видите, че с всеки рунд ще става все по-добре и може да задържате повече и повече и вашия капацитет на белите дробове ще бъде по-голям. Въпроси? Добре, супер. Последен. Вдишваме. Я видим сега какво правим. Стартирахме бягането по плажа. Ето тук голямата група на се вижда. 10 клека! 10 клека! Айде! Опори! 10 лицеви опори! Ходещи напади. Така, слушайте, 15 бърпита и влизаме до шамандурата и обратно. 15 бърпита и влизаме до шамандурата и обратно. Който иска.
После. И сега вече се връщаме. Горе-долу трасето беше около 1 км и половина в посока. Общо 3 км бягане. И междувременно направихме над може би около 150 повторения от различни упражнения. И плюс плуване, който влезе до последната шамандура. Имахме около 200 метра плуване, отиване и връщане. Като за първата тренировка за днес екстра се получи. Сега ще направим един финален спринт. Последните 150 метра горе-долу. Ето ги парите момчета, които завършиха. Насам до мене! Пет точки. И последния финиширал с най-бавно време. Гого, какъв атлет си ти? Срам. Слави позор. Майтапме се, Гого. Гледаш отзад някой да не се изгуби, разбира се. И кучето завърши. И сега влизаме в морето да се разходим. Почти всички сме тук, тези, които ги няма, надали въобще ще дойдат, може би следобед да ще ги мернем някъде на вечерята, няма проблеми. Това е официалното откриване на лагера, защото сме всички заедно събрани. Тук е дошъл менеджера на комплекса Санта Марина, Калян Крумов, който ще ви каже няколко думи, той си ги е намислил, предполагам. Страхотно представяне, какво по-хубаво това. Гого и Фифо да те представят на група от хора. Така, тъй като слънцето става все по-силно, на вас се предстоят интересни неща. Единственото нещо, което искам да ви кажа на всички, с някои се виждаме за пореден път, ето го, господина. Това е пример за човек, който идва 2 пъти през годината. Ще му измислиме някакъв subscription. Аплодисменти за този човек. Фен, голям. Ще отбележа също и Гери, която също винаги идва, когато има възможност, така че айде аплодисменти за нея. Така, всички останали, които идвате също. Да ви кажа, че всъщност аз и като човек в лично качество, и като част от комплекса, наистина съм радостен, когато хората идват и преживяват това нещо, защото това не е просто поредната тренировка, това е наистина преживяване. Това е нещо, което ще си спомняте, което най-вероятно ще си разказвате под някаква форма в някаква компания. И заради това единственият съвет, който аз искам да ви дам със сигурност, освен че ви приветствам, добре дошли всички, е максимално да вземете това, което можете от Гого и от Фифо, защото те знаят и могат много и на пръв поглед нещо, което най-вероятно всички знаем, е хубаво въпреки това да го чуваме отново и отново, за да можем да го прилагаме много по-бързо, много по-лесно и много по-често. Така че от името на моите колеги също ви благодаря, че сте тук и се надявам това да не е последния път, в който вие ще бъдете в Санта Марина и ще усетите магията на това място, защото има някаква магия тук и хората се вършат. Така че ви благодаря от сърце, че сте тук. Наистина. И ви оставям в техните ръце да ви моят чат. 1, 2, 3, 4 и вече когато вземете всичките, там отивате 1, 2, 3, 4 да се съберете да видите кои отбори сте. Гледайте, взимате по едно личе, би трябва да не са слепнати, но... 4, 3, 2, 1, старт! С вързани крака са, един за друг и трябва да стигнат до края. Сега играят два отбора. Това са отбор гладиаторите
Това са отбор моряците. А другите два отбора чакат. Отбор 3 и 4. Горе-долу не се справят, но сега ще му свикнат и ще станат много по-бързи. Следващата част от играта е всеки си връзва сам краката, трябва да мине половината стадион и след това по двойки. Единия, който хвърля, трябва да е във въздуха, както искат. Може така, може така. И трябва да хвърлят въженство, с което се вързваха в очертанията. Останалите изчакват. Не. Следващата част е с лъжица и тенис топка. Трябва да мине през хората, които седят на планк. И накрая ще минем разстоянието от цялото игрище. Опа, връща се от последния човек. Не от начало, от последния човек само. Така, ако падне топката, се връща само от последния човек, при който е сгрешил. Трябва да минеш последния. И сега този човек трябва да хвърли топката на първия човек. И той, ако не я фане, 5 бърпита всички! Наказание 5 бърпита за всички. Ти също! 5 бърпита наказание, ако човека, както сега става, не хване топката от първия път. След това този човек с лъжичката спринтира. Дава лъжичката на последния човек. И това нещо се повтаря, докато всичките хора минат през лъжичката и топката. Другия отбор вече, не знам до къде стигнали. Аз си гледам мой отбор. Гого е съдия на другия отбор. Следващият етап е, този човек е с вързани очи, има салфетки под пухните очила, не вижда нищо. Отбора трябва да е зад линията и да го навигира от разстояние. И трябва да вземе общо 5 топки. 5 топки и да ги държи в него. Другия отбор също са напълно наравно. Двата отбора са напълно наравно. Не са. Почти. Не, почти той е взел малко повече топки. Трябва да остане топки. Той къде? В тях трябваше да са. Да, в тях. Сега минавате вземат уравнение. Сега ще ви покажа последният елемент от играта, който лично аз измислих. Не е много сложно, обаче за някой не е много лесно. Уравнение. Може би за 5 клас. Горе-долу добре се правиха предните две групи. Сега ще видим и те. Тук има залагалки на втора, на трета степен, пак плюс, пак минус, пак делено, пак скоби. Трябва да знаят поредността на действията, за да разкрият как да решат. Те вече решават. Ето и виждате отбор номер 4, който се с сериозното име Бебе. Справят се много добре. А това е отбор номер 3 с името Здрави. Играта е най-съща, разбира се. Трасето е рестартирано на 100%. И сега ще видим дали се справят по-добре или по-зле. Отбор номер 1 гладиатори се справиха за 21 минута и някакви секунди. Отбор номер 2 моряци се справиха за 22:30. Сега ще видим. Ето тук е един скача като кенгуру. Добре. Ето тук първата двойка са готови. Сега ще видим каква стратегия ще направят за хвърляне на суплекс. Ли ще му правиш? Малко еротично. Ама добре. Идеята е много добра. Браво, бе! Ето нови идеи. Виждаме с всяка една двойка почти. Най-много е така играха. Браво! И сега да видим тази двойка каква стратегия ще измислят. Те са на конче. Браво от първия път. Не, пак. Айде, Ванка. Добре, браво, браво.
И трябва последната двойка за отбор Бебе. Айде отбор Бебе. Ето групово решаване на уравнение. 18 по минус 6. По минус 6, чакай. Значи... Да видим кой ходил в част по математика за 5 клас. Може би 6. Не знам точно. Другия отбор също все още решава. Така, на четвърто място. Да, Отбор? четвърто място. Отбор Моряци. 22 минути И 30 секунди. Не, 20... Не бе. 25. Фейл. Чак. Не. Отбор Моряци ли беше? Да. Моряци 22 минути и 30 секунди. Да. Така, на трето място. Отбор На трето място отбор Гладиаторите. 20 минути и... 2 секунди. 20 минути и 2 секунди. Сега първо място. Директно казвам първото място. Първо място... С разлика от колко? 26 секунди. Нещо такова. Да. Отбор Бебе печели. Отбор Бебе! Айде! И отбор Здравите за 15 минути и 49 секунди. Да. Печелите аплодисмента на публиката. Я съм за гол. Гол е подарък. Да. Едно листче. Какво ще подаряш? Първо шапката. Айде да видим шапката. Можеш ли да четеш? Имаме Айде една го готина прочетем заедно. шапка. На арабски Калуян войн. Стоянов. Калуян Стоянов. А! Айде, Кала. Заповядай. Благодаря. Да си носиш със здраве. Благодаря ти. Има ли още Вече си някой бил в детен? арабските държави и сега отново. Това си арабския войн се зове. Мишето. Моля. Кой иска да тегли последното? Кой? Айде, аз ще изтегля. Или гол да сте. Ти стига. Да не мисля, че... Айде, бъркаме. И третия подарък е... Кажи какво е? Тениска на арабския войн. Стоян Павлов. Стоян Павлов. Това е Вашето фемили. от голям късмет това семейство. Това е Заповядай. бащата на детето с протива, което е взе. Здраве. Голям войн. Не, няма подкупи. И после може да падне. И по принцип това е защитен механизъм на тялото, като ти падне много кръвната захар, ти искаш да я вдигнеш, защото по принцип ако ти е много ниска кръвната захар, това не е хубаво. Ако ти падне супер. Добавя протеина, защото не мога да изям няколко кила месо. Витамини също така пия целогодишно, защото по време на тренировка се изгарят много витамини и те страдат просто. Не може да излезете днеска 2 дни, 20 протокала и там още нещо. Това витамин Б, витамин С, витамин Д, главно зимата, витамин там К, Е, другите, които са витамини. Минерали също. Предложение на Вайтък от най-голямата захранителни добавки, те вкараха, направили с такива желирани, които са оцет, но са желирани. За да не пиеш оцет. Много модерно. Гъми бе. Ще ги вкарат някакъв момент, но не е толкова популярно и няма толкова търсен. За сега сме на оцет. След дискусията, веднага отидохме на тук на лостовете. Отново имаше две групи, по-начинащи и по-напреднали. По-начинащите в момента си правят нещо като ОФП. На края на тренировъчествата малко засила, а групата за по-напредналите загряват. Тук си бял, бе. Аз подскачам. Вече нямам доверие на този ласик, ама нямам доверие. За камерата нещо. Ако стане, добре ще. Чакаме. За камерата нещо. Аз го върнах с един тейп за камерата. Що ме за камера? Добре. Като за групата за начинаещи, добре. Ето още нещо начинаещо. За една тренировка ги прави всички тези работи. Алекс, това ли е следващото упражнение? Точно така. Става ти матрицата. Айде, самолета, хеликоптера. Кой ще го направи?
Самолета, хеликоптера. Първо с засилка. Е така. По едно и после 2, 3 и така нататък. Първо с гънати лакти, после с спане. Значи Гого, ако се пусне, ще скочи директно в бара Елвис Созопол. Директно отгоре на покрива. Докато кътките са огънати така, трябва да продължаваш да дърпаш. Оп! Докосна или не? Накрая чака. Значи сега няма докосна. Я малко кросфит. Повече малко. Мая диска лъше по-лесно. Пази децата! Не, децата си. Ден събота, ден номер 4 от лагера. Имаше сутринта дихателни техники отново. След това директно отидохме на закуска. И сега тренировката е по калистеника с Гого. А днес втората тренировка е по плуване тук на един от басейните в Санта Марина с мен. И днес активностите са малко по-малко, малко повече свободно време за плавче, защото вчера беше най-натоварният ден, както видяхте, от лагера. Така че днес е малко по-спокойно. Само 2 тренировки и едни дихателни техники. Ето го Санта Марина, който не е идвал тук. Много е свежарско. Не са ми плащали за тази реклама, просто наистина се кефя на мястото. Айде отиваме да тренираме. Не се дърпай, давай догоре краката, спъне това. Никой не го прави. Добре, добре и пак да. То трябва пак като пирон да... This is 10 to 15 reps. Keep the hips high. Дръжте таза нагоре, се едно правиш на тъп плани. Добре, добре. Как ви се там? Държим 25 секунди. Коленете горе. Държим, държим, държим. И това вече е комплекса на първата група. Тя е за по-начинаещи. 30 минути направихме техника на кроу, различни упражнения. И сега вече е комплекса. За тях е 20 лицеви опори с отлепяне, 20 клека и 4 дължини тук на къста страна плуване. И това нещо 4 рунда за време. Това е тренировката плуване. Ето виж, тук си имаме глед към морето. Това е около 12-13 метра някъде. Демек на рунд имат около 50 метра плуване. 20 лицеви опори с отлепяне, 20 клека, 50 метра плуване и така 4 пъти за време. Разбира се, тренировката за напреднали ще бъде по-трудна. А това съм аз, ако не ме познавате. Зелената шапка. Тук вече е групата за по-напредналите. Сега правим разни упражнения. Само с едната, само с другата ръка. Вече плуват, както виждате, по дължина на басейна. Тя е, може би, около
25 метра ги има със сигурност, може би около 26 метра е дълъг басейна. Около 10 човека дойдоха на групата за напреднали. Даже повече, 12. Ето пак, гледката. 4, 3, 2, 1, време! И така, комплекса за групата за напреднали е малко по-сложен от другия. Имат отново 20 лицеви опори с отлепяне, казано на английски Hands Release Push-Ups. След това имат 20 клека Air Squats и след това имат две дължини обаче на дългата страна на басейна, което е малко над 50 метра. И така имат 5 рунда. Предишната група имаха 4 рунда, сега имат 5 рунда. Демек общо 100 лицеви опори, 100 клека и над 250 метра плуване за време. Това е тренировката, комплекса за тази тренировка. И първите скачат в басейна, да видим какво ще направят. Това е първи рунд, трябва да са още свежарки. Да видим какво ще стане. Тук има съревнование. Тук другите тръгват. Има Жоро плува брус. Разбрахме се да плува брус, че му е по-удобен. Не знам защо. Озунски води. Без да се отласквате, айде. Не се отласква, защото тук няма стена и да няма ощетени. Малко се отласнаха, нищо. И виждате последни метри. Траян срещу Слави. Кой ще пипне първи? Кой ще пипне първи? И Траян побеждава с 1 секунда. Излиза отгоре и взима ивента с 11 минути и половина, дами и господа. През цялото време Слави водеше, но в последния рунд, последните секунди на матча, Траян поведе и победи с 2 секунди. Каква фулма драма, дами и господа. И е така последен рунд и за останалите, за повечето хора. Никой не се е отдавил. Това е добре. Май се малко се поизмориха. Легна да се пече момчето. Всичко е тип-топ. И последни метри за нашите ветерани, обаче не отстъпват на нищо на младите. Жоро завършва комплекса. Ники Ненчев и той. Малко се поизмориха. Калата и той е завършил. Тук последни плуване на другите момчета. Всички се справиха много прилично. The next day. Ден номер 5. Последен ден на лагера. Ето да видите, че и аз тренирам, не само тормозя хората. 6 км и половина бягане. Тук из бариерите на Санта Марина. С 15 кг жилетка. Това е преди закуска, разбира се. След това вземем закуска. Има една кондиционна тренировка на стадиона. И това е реално последната активност за този лагер. След това си оправяме багажите и напускаме комплекса. И лагерът приключва. 4, 3, 2, 1, давай! И това е тренировката, последната тренировка за лагера, кондиционна тренировка. Първо имат да направят бърпи с дълъг скок, казано бърпи broad jump. Там един скача много, като жаба е. До края на стадиона, което е 40 метра. След това трябва да се върнат с бягане до центъра, където правят такива лицеви опори. След това пак отиват до края, докосват мрежата, връщат до средата. Следващото упражнение е V-up с един крак, като редуваме краката. После пак трябва да отидат до края,
да се върнат до този край и започват напади, които сега ще ви покажа. Ето ги нападите, цяла дължинка, ето го там Иванката. 40 метра, ходещи напади, тук някои са на вторите лицеви вече. След нападите имат лицеви опори с докосване на рамената. Разбира се, пак след малко бягане. Ето още ходещи напади. И последното упражнение е стандартни сит-ъпс. Пипат бътърфлай позиция на краката, пипат зад главата, пипат пред краката. Само 50 броя. После финишират като спринтират до края на стадиона. Бърз спринтов комплекс. Около 10-15 минути, зависи за различните хора. И това представя последната тренировка за този лагер. Един последен напън на участниците. Някои се оплакват от мускулна треска, което е добре. Ако се оплакваш от мускулна треска, а не от контузия, всичко е тип-топ. Така че, даже трябва да са щастливи. И ето, първия финиширал! Траян Мучев. Браво! Тук още някои са на последни бройки. Айде да видим кой ще бъде втори, трети, четвърти и така нататък. Здрасти, Фифо! Приключи последната тренировка в тази годишния лагер на теб и на Гого. Разкажи ни за участниците, впечатлен ли си от тях? Участниците според мен доста се забавляваха. Надявам се да са научили нови неща, да са се изморили, разбира се, да си носят мускулната треска няколко дни, поне да се сещат за нас, поне още седмица. И така, аз съм доволен, надявам се и те да са доволни. Я сега да питаме и тях, всички вие, които бяхте на тренировките, доволни ли сте от Фифо? Я да видиме. Я да видиме! И не знам как се получи влога, но важното е, че лагера се получи много добре. Това е основната цел. Днеска е събота. Кой ден се пада? Четвърти ден, нали? Днеска е събота, средата, да. Ден номер 4. Гого, понеже няма други полети към емирствата, днес се тръгва и аз ще продължа лагера с тренировка по плуване и утре кросфит кондиционна тренировка. Но Гого даде максимално много от себе си. Днеска ги размазах като за финално, като за последно. Като цяло лагер ще се получи много добре, очаквано. Много приятно, много готини хора винаги. Хората са много готини, мисля, че са доволни, сплотиха се, дърдорим си, просто... Много от тях се мисля, че са прекалено начинаещи и не знаят дали ще се впишат в картинката, но реално веднъж като дойдат и се престрашат и виждат, че е доста положително и за тях. Нямаме толкова напреднали играчи, дори да е спортен лагер с тази тематика. Не най-добрите състезатели се записват, по-скоро хора, които искат да се научат на нещо различно, да научат нещо от нас и ние да можем да им го предадем по най-добрия начин. Да, все пак това не е някакъв лагер на националния отбор по нещо си, това си е лагер за любители спортисти, социализиране, забавление, на море сме, плажове, така че то е не 3 в 1, направо 5 в 1. Така че до година ще имаме ли лагер? Да, горещо препоръчваме да се запазите датите юни месец най-вероятно. Това е най-доброто време. Най-доброто време е да започнем лято с едно готино моренци лагерче, така че най-вероятно сега да не обещаваме, може би пак ще го направим. Следете ни в социалните мрежи и ще разберете. И така, като за финал нещо още. Това е. Като за финал това е, да. Това е. Бяхме доста изчерпателни за 2 минути. Subscribe, нищо, че този YouTube канал да го развивам. От време на време качвам някакви такива видеа, които може би ще са ви интересни. Но по-основните са ни социалните мрежи, инстаграмите. Да. Там ни следете по-изкъсно. Айде.